въпроса за ДДС-то. Както знаете, това е една тема, която се обсъждава, може би, в началото на годината. Сега през последните дни отново стана обект на обсъждане. Много сектори разчитат на тази мярка, както предполагам и крайните потребители, за да се редуцират крайните цени на продуктите. В тази връзка, какво доведе до решението изпълнението на тази мярка да се отложи през февруари месец, когато реално тя беше предложена, и очаквате ли юни месец на актуализацията все пак да бъде приложена подобна мярка? По отношение на ДДС-то има доста конфликтни позиции и те не са конфликтни позиции, защото един или друг министър е решил, че не желае да свърши нещо, което е полезно за всички. Конфликтните позиции са най-вече заради това дали мярката ще изпълни предназначението си. Както и вие самата казахте, би ли довело намаляването на ДДС до намаляване на цените. Защото ако ние гоним това като крайна цел, съответно това е хипотезата, която изследваме. Аз сами имах няколко пъти срещи в Министерство на финансите по тази тема, тъй като те са ултимативният орган, който взема решение по отношение на фискалната политика на държавата. И неколкократно така повдигахме тази тема, включително и министър Иванов я споделяше на открити срещи с браншови организации и журналисти. Най-големия проблем си остава, ще доведе ли това до видимо и трайно намаление на цените на плодовете, зеленчуците, хляба. За съжаление, все още няма недвусмислен отговор, но все пак чакаме и от Министерство на финансите да дадат рамката, върху която работят, и съответно механизмите, които те се опитват да създадат, така че наистина тази цел да бъде постигната. Другия полезен ефект би бил, ако, нека да кажем, маржа, който се отвори от намаляване на ДДС, приемайки, че крайната цена не се промени, все пак да отиде при земеделските производители, което би било форма на стимул за тях, тъй като имат увеличена доходност, съответно могат да си позволят инвестиции или пък да минат през тези застъпени кризи, COVID и украинската криза, да минат с по-голямо спокойствие. Но за съжаление и за това няма гаранции. Най-голямото притеснение, както Министерство на земеделието, така и на Министерство на финансите, е този марж да бъде обран по средата и да не стигне нито до оригиналните производители на стоки, нито до крайните потребители на плодове, зеленчуци, хляб. Така че чакаме с нетърпение и усилията на политическото ръководство, както на Министерството, така и на държавата, са да бъдат удовлетворени тези цели. Или да бъдат намалени цените за крайните клиенти, или да се обособи по-добър марж за производителите, или хибрид между двете. Ако се приложи такава мярка, то с какъв процент ще бъде тя, тъй като имаше коментари за 9% ДДС, последните дни се коментира и 0% ДДС, само за хляба ли ще, за плодове и зеленчуци, за продуктите от малката кошница, как се планира? Последната информация, която имаме от Министерство на финансите от снощи, е, че обхвата ще бъде български плодове и зеленчуци, хляб и се обсъжда 7%. Добре, да преминем към втория въпрос. Важна точка от коалиционното споразумение е изграждането на регионални пазари за пресни плодове и зеленчуци и месо, които да помогнат на малките, средните и по-големите производители да пласират своята продукция към всички национални и регионални оператори. На какъв етап от подготовката си изграждането на тази мрежа от пазари? Кога очаквате да стартира дейността и коментирана ли тази мярка с браншовите организации? На каква позиция са? Тази мярка за последните 4 месеца практически се обособи в две подмерки. Едната подмярка всъщност е оригинално заложената създаването на събирателни пазари, които да могат да, нека да кажем, да поберат, да приберат, да продадат по-големи обеми
и по този начин те да бъдат интересни за борсите, за големите търговски вериги, както и за износители или вериги извън България, които нашата информация, че проявяват жив интерес към българското производство, но основният им проблем остава калибрирането, окачествяването на продукцията и обемите. Те имат нужда от надежни доставки на големи обеми. В това отношение ние нямаме за момента в оригиналните, нека да кажем, мерки, тъй като ние ги наследяваме до голяма степен, заложено финансиране, но тъй като това е част от националната политика, сме уверени, че ще бъде осигурено финансиране, дори ако то е от националния бюджет. Второто направление е всъщност до изграждането на местните пазари, където имаме предвидени около 9,5 милиона лева и тяхната функция е именно да стимулират стокооборота на място в малките населени места, по-малки тържища и да подпомогнат и стопаните, и организаторите наистина да съберат тези фокални точки, да създадат тези фокални точки на пласмент, което от голяма степен да улесни потребителите в техния избор и да създаде и по-конкурентни условия. А кога очаквате това да се случи? Първата мярка бихме искали да започнем поне един проект до края на годината. Втората мярка, тя се разработва и в момента. Но няма поставен срок по Би трябвало другата година да имаме реализирани проекти. Добре. Тоест те започват, но все пак говорим, ако разбирам правилно въпроса, за крайна реализация. Да. Кога ще? Да. Добре. Разпределението на общинските пасища и виртуалните животни са много актуална тема също. Коалиционното споразумение също така предвиждаше промени в закона за собствеността и в началото на месец март той бе предложен за обществено обсъждане. Доколкото сме запознати, са постъпили доста становища и браншовите организации, които са по-скоро негативни. Ще бъдат ли взети те в предвид и как се развива общественото обсъждане към момента? Кога евентуално би могло да се стигне до един крайен вариант на законопроекта за собствеността? Тук пък бих разделил темата на две части. Тези промени, които вече бяха поставени на обществено обсъждане, не са свързани директно с коалиционното споразумение и с поставените там цели, а са задачи, които имаха, нека да кажем, неотложни проблеми, които трябваше да бъдат решени. Негативните коментари вече са взети предвид и двете най-проблемни точки, така да ги назовем, бяха за момента са отхвърлени и отпаднали. По отношение че вече на разпределението на площите, там всички наши посещения, аз правих представяния на стратегическия план в 6 области. Министър Иванов цяла седмица правише посещения на ферми, оранжерийни стопанства и провеждаше разговори. И всъщност установяваме, че в почти всички общини това е остър проблем. В момента създаваме работната група, която да промени законодателството по такъв начин, че да въведем първо прозрачност в разпределението, второ да неутрализираме този спорен момент по отношение на, той касае правната рамка изцяло, по отношение на животните като инструмент за заявяване, които пък после вече отпадат от правно основание. И вече правното основание е просто поддържането на земята и съответно да въведем механизми, когато все пак има корекция в броя животни, дали тя е доброволна, дали е в резултат на установени отклонения от страна на инспектората на Държавен фонд земеделие или контролните звена на Българска агенция за безопасност на храните. Тази корекция доведе и до корекция на правното основание, съответно площите да бъдат намалени. Дори и в момента съществува такава теоретична възможност, само дето никой не е прилагал. Нашите проверки, особено по-големите, които правихме последните 3 месеца, някои от тях станаха и обект на обществено достояние, на медийно внимание, показаха, че за съжаление има отклонения, има стопани, при които
броя на заявените животни и броя на установените животни се разминават. Така че в този контекст абсолютно добронамерено, абсолютно професионално компетентните органи ще продължават да си вършат работата, тъй като ние имаме тук преследваме две цели. Първата цел е наистина да има справедливо разпределение на пасищата и втората е обществения ресурс да достига до добросъвестните стопани и се надяваме също това да позволи ставките, които те ползват, да са и по-високи. Добре, споменахте, че две точки от законопроекта са отпаднали. Може ли да споделите кои са те? Най-важната всъщност, която беше контестирана от земеделците, беше точката, в която за един и същи парцел хора, които имат история с него, обработвали се го, имат нотариално заверен договор, да имат предимство спрямо хора, които го заявяват същия за пръв път. Така че това е буквално най-важният момент, който трябваше да отразим. Останалите не представляваха чак такъв обществен интерес. Тук притеснението на стопаните беше, че хора, които са създали парцел, работят го от много време, имат всички предпоставки да продължат да го обработват, може, нека да кажем, някой, който няма толкова сериозно намерение или който има по-малко опит, или пък иска просто да създаде проблем, да заяви парцела и съответно, или конкретното петно и съответно да не позволи на оригинално обработващия стопанин да продължи спокойно работата си. Да продължим с друга актуална тема, напояването. Предстои сега поливен сезон. В тази връзка всички производители разчитаха, че планът за възстановяване и устойчивост ще допринесе за възстановяването и рехабилитацията на всички или на по-голяма част от напоителните съоръжения. С разочарование обаче преди месец, който беше публикуван финалния вариант на плана за възстановяване и устойчивост, земеделските производители установиха, че напояването изцяло е отпаднало от плана. На какво се дължи това? Бих казал, че това е общо разочарование. Тук няма деление на земеделски производители, политически кабинет на Министерството и политически кабинет на държавата, тъй като и в коалиционното споразумение ясно сме записали, че напояването в България е върховен приоритет. Ние много добре си даваме сметка, че ако искаме да развием нека да кажем, неглижирани твърде дълго време сектори, подсектори на земеделието, трябва да има изградена волтранспортна система. Там имаме два коментара от страна на комисията, които, за съжаление, предполагат, че или трябва целият план да бъде забавен, което практически забавя всички мерки във всички направления, или да приемем компромис, в който конкретни звена, които комисията е отчела за високо рискови, да отпаднат, така че целият план да може да продължи. Все пак намеренията с нищо не са се променили, тъй като това, че план за възстановяване и устойчивост не включва такава мярка, не означава изобщо, че ние няма да проведем такава мярка. Със сигурност политическите намерения, които ще придобият и финансово обезпечение, си продължават. Ние възнамеряваме твърдо да възстановим опорната система, която всъщност доставя водата, да облегчим режимите за повърхностно и подпочвено водоползване, които в момента позволяват в един регион разрешение за ползване на подпочвена вода да се получи за месеци, а в друг за години. Тоест, очевидно, ние там имаме нормативна система, която позволява лично въздействие от страна на заинтересовани или незаинтересовани лица. Отделно от това обаче има и 100 милиона, които са предвидени за изграждане на поливни системи. Така че стопаните да могат да получат финансиране да изградат вътре в блоковете или в оранжериите въпросните системи, чрез които да си доставят водата, но освен това и да изпълнят така необходимите мерки за опазване на водния ресурс,
тъй като е ясно, че едно е да поливаш гравитачно, друго е да поливаш с поливна система. В какъв срок евентуално биха могли да се възползват производителите от тези 100 милиона лева? Само да погледна, дайте ми секунда. Така, значи имаме фонд за насърчаване на технологичен и екологичен преход, което означава, че той е част от план за възстановяване и устойчивост, което означава, че с отварянето на плана веднага. Ще бъде отворен прием по време на специално за това, да. Срок конкретен може да се... План за възстановяване и устойчивост, той позволява и авансово ползване на ресурс, но всъщност имаме административна работа, да създадем критериите, да отворим приемите. По отношение на план за възстановяване и устойчивост, на нас не се иска да отворим приемите много рано, възможно, т.е. да обявим приемите, не да ги отворим, защото имаше няколко елемента в него, които ни подсказаха, че трябва да дадем време за подготовка. Т.е. кога да обявим приема и да отворим приема, да дадем един срок, в който инвестициите да могат да бъдат подготвени, така че всички стопани да имат равен старт, а не стопани, които имат вече готовност да влязат, защото по различни причини имали се възможност да окажат влияние, да получат, нека да кажем, конкурентното предимство на времето и те да поладат и съответно други стопани, които сега започват работа по конкретните мерки, да не могат да го направят на време. Друг важен въпрос, който вече близо 2 месеца се обсъжда, е изкупуването на зърно от страна на държавата за осигуряване на продоволствената сигурност. Вие вече споделите и цените, на които ще става закупуването на пшеницата и на царевицата. Притеснява ли ви разликата, която е от тази цена до реално, който в момента е на борсата? И как очаквате, че ще се развие? Имаме вече заявен интерес. Разбира се, той е подсказван неформално. Когато министър Иванов пледира към собствениците на зърно, тези, които го притежават този момент и към тяхното разбиране на ситуацията, това не беше просто голословно, то беше именно за да подскаже, че една най-малка част от стопаните и собствениците всъщност са заявили намерения при тази цена да осъществят сделки. За нас най-важният въпрос става да е напълно прозрачен процеса и да елиминираме абсолютно всякакви възможности той да е укорим и конкретни лица да бъдат обвинявани в недобросъвестност. Ресурсът е голям, процесът е много тежък, повярвайте ми, няма нито един въвлечен в него, който би искал утре да бъде посещаван от прокуратурата и да му бъде търсена сметка за нещо, което той е правил абсолютно почтенно. Затова и направихме работна група. Тя вече заседава няколко пъти, включва членове на Държавния резерв, включително и като наблюдатели колегите от ДАНС изпращат служител, който да следи и разговора, и дискусията, така че очакванията ни са за реализиране на сделки. Вчера председателя на Комисията по земеделие, Пламен Боровски, прави критика, така да се каже, по изявлената сделка. Считате ли за основателни въпросите, които той поставя, като, например, защо не се изкупуват и други продукти, а само зърно? Основният проблем при изкупуването е, че трябва да е основна стока. Това, което наричаме commodity. В същото време трябва да е и стока, която лесно се съхранява и представлява съществено представлява съществена част от националния бит и трапеза на българина. Това, което на Запад го наричат staple food. И хляба, и изобщо зърнените храни представляват подобен род стока. И освен това трябва да е стока, която не е лесно да бъде набавена за внос.
ако се случи наистина най-лошото. Така че когато вземем тези критерии, виждаме, че е много трудно да изкупуваме. Ще си позволя да дам екстремен пример, без в никакъв случай да визирам, че господин Абровски е имал това нещо предвид, но едно е да купиш маруля, която ще се развали след 2 дни, друго е зърно, което има още 12-18 месеца срок на годност. Отделно от това трябва да е стока, която държавата да може да борави лесно с нея и да може да прави интервенции с нея. Когато наложим всички тези критерии, стигаме до един списък от сравнително малко стоки. И това са главно зърнените култури. По отношение на момента, който господин Абровски изрази неговата позиция, аз разбира се мога само да спекулирам. Не съм имал възможност да го обсъдя след като той даде интервю, а преди това мисля, че беше направил публикация в неговия профил, но предполагам, че той е професионалист, предполагам, че причините не са толкова лични, колкото професионални. Искал е да натрупа повече информация, да анализира по-добре ситуацията и съответно да представи позиция, която нека да кажем, че отмята всички кутийки по тема адекватност, професионализъм, разнообразие на предложението и на предложените мерки. С това мога да го обясня. И в деня на стартиране на тренировъчния сезон за борба с градушките, от агенцията съобщиха, че стартират сезона с 12 000 градушки, като са в очакване на още средства за закупуване на допълнителни над 5500 ракети. В тази връзка, кога се очаква те да бъдат закупени или парите да преминат от Министерството към агенцията? И вторият ми въпрос касае градозащитата със самолетен способ. Миналата година там имаше един казус, беше се явил само един кандидат, който в последствие не успя да набави необходимите си документи, за да стартира тази дейност. Ако сега отново се провали поръчката, има ли план Б? И ако да, какъв е? По отношение на ракетите. Първо, ние ракети купихме може би преди месец. Така че в никакъв случай не се опитваме да настигнем събитията, ние изпреварваме събитията. Ресурсът, той си е установен вече, наличен е, можем във всеки един момент да го подсигурим към агенцията и съответно да бъде изпълнена покупката. Резерва, който имаме в момента е предостатъчен, както вие сама казахте, над 12 000 ракети. Падат се някъде по около 46 ракети на площадка. Самите площадки вече са заредени, складовете са заредени, централният склад е зареден, така че ние сме готови да посрещнем в това отношение сезона. Видим ли, че ракетите намалеят с 5-6 хиляди, моментално ще купим остатъка на края на сезона и ще го допълним. Разбира се, няма нужда да го правим в момента, за да не свръхзапасяваме. Освен това, не се знае сезонът какъв ще бъде. Ако е като миналата година, най-вероятно още май месец или май или началото на юни ще купим останалите ракети. Ако обаче климатичните явления са по-слаби от миналата година, може да бъде отложено с още дни, седмици или дори изобщо да не бъдат купени. Пак казвам, зависи изцяло от климата и нищо друго, но ние сме напълно готови. По отношение на самолетния способ, там вие визирате 20-та година. 2021 година има пилотен проект, той е изпълнен, имам налет около 245 часа, ако не се лъжа. За съжаление, това, което ни притесняваше, беше изключително високата цена на час полет. Затова разгледахме изключително внимателно тръжната документация, предоставихме, на нас ни стори доста рестриктивно, така че облегчихме условията за кандидатстване. Вчера или онзи ден приключи обществената поръчка, за съжаление отново имаме само един явил се, така че съвсем скоро ще подпишем договор, има се процедура, по която това се прави.
Подписваме договори и те си продължават работа като миналата година. И много ни се иска тази година да направим, да реализираме проект, в който да се тества. Както миналата година, знаете, този проект с самолетния способ е било тестов проект. Тази година да направим друг тестов проект с дронове. Но не тези дронове, които си представите с 4 перки в магазин. Това са като самолети, но се управляват от земята. На тях има камери, следи се струпването на облаци, т.е. ние имаме и това, което е наистина безценно при самолетния способ, визуален анализ от страна на специалистите, не само радарния, така че ще бъде наистина добър успех, ако успеем да направим тест и евентуално за в бъдеще да планираме и дроново участие. Това не е просто отново самоцелно. Големия проблем при самолетния способ е, че в края на краищата ние имаме по същество едно голямо струпване на въздушни маси с тежък заряд от вода, лед. Това е обикновено нещо, което пилотите отбягват. Нали? Това е логично. Никой не иска да се набуха в най-тежкия проблем, който е в околните 100 км. Когато имаме самолетен способ, всъщност правим точно обратно. Ние ги караме да отидат там и да го угасат, да го засеят. И използвайки дронове, всъщност намаляваме общия риск при този самолетен способ, който е най-вече за пилотите. Разбира се, това е навсякъде, където се използва самолетен способ, този риск съществува и съответно можем ли да го намалим, това може да има само положителен ефект. По отношение на... Имахте още един въпрос. Другото, което направихме имаше един резерв от средства, който се обособи в първото 3-месечие на годината и всъщност си позволихме да разпределим и бонус за операторите, така че някаква форма на материално стимулиране да посрещнат сезона с малко по-спокойно и с по-добри лични финанси. Споделихте, че цената за час ви е притеснена. Може да споделите какво е това? Тя може да се види от документацията. Без ракетите беше към 19 000 лева. Получихме и анализ. Продължаваме да търсим начини и средства да намалим този разход за бюджета. За съжаление, когато имаме само един явил се, тези възможности са сравнително ограничени. Надявахме се наистина да има и други компании. Имаше една заявка от Варна евентуално за участие, но очевидно са отказали по някакви причини. Пак казвам, от наша страна се погрижихме наистина да направим условията по-демократични, така че повече участници да могат да се явят. Говорихме и с Министерството на отбраната, аз лично говорих с един от колегите там, за да видим какви са цените, които България плаща пък по споразуменията, които имаме в рамките на общността за споделен ресурс, самолетен ресурс. Те са много по-ниски, като отново касае същото самолети, поддръжка, летища, налет, абсолютно всичко. Това после се разпределя към всички страни членки. В конкретното споразумение не съм сигурен дали мога да го споделям това като информация, но е доста по-ниска цената. Така че ще продължим усилията в това отношение за следващата година, наистина с колегите, които извършват тази дейност, да постигнем по-добри цени, дори ако трябва тук сътрудничество някакво да се окаже в рамките на прозрачни отношения и закон, да го окажем, но просто цената от 19 000 е прекалено висока. Преди това, че тази цена е прекалено висока, мислите ли вариант въобще да не стартира? Не. Чухме с производители
И им зададохме въпроса буквално. Какво предпочитате? Това или да ви изплащаме обезщетения за погинали култури? Те казаха не, в никакъв случай. Погиналите култури носят и много силен деморализиращ ефект върху стопанина. Те буквално изпадат в депресия. Нали, не искам да звучи много драматично, но на една моя приятелка преди доста години, беше над 20 години, баща й почина. Не можа да понесе, когато Марица преля и му заля насъжденията. А наистина за стопаните да им погине продукцията носи много тежък, чисто емоционален, душевен ефект и това не е нещо, което някой може да поеме. Иначе, ако погледнем чисто математически, кое е по-добре, дали да се плати самолетното третиране, самолетното засяване или да плащаме обезщетения, може да е възможно обезщетенията да са по-добре, но ние не можем да си позволим да се подиграваме с съдбите на хората. В тази връзка сега в началото на месеца в Сливен падна една доста тежка градушка. Земеделските производители от региона съобщиха, че възнамеряват да предложат на Министерството през следващите години активния сезон да стартира малко по-рано, от 1 април. Дали отправиха вече това предложение към вас и мислите ли, че е възможно да се случи това изместване с 20 дни? Вижте, в агенцията има учени, инженери, които се занимават само с това. Къде е големия проблем в подобен род мерки? Те са реактивни. С други думи, ние реагираме на климатичните събития. Разбира се, след като миналата година видяхме, че имаше едно неблагоприятно събитие в резултат на, може би, някаква липса на координация между ръководство въздушно движение, военни, нашата агенция и падна градушка и унищожи насаждения, тази година ставаме извънредно внимателни. Цялата координация вече е извършена и другата седмица, ако не се лъжа, вторник, имаме последна, така да кажем, затваряща координационна среща с Министерство на транспорта, ръководство въздушно движение, Министерство на отбраната. Така че наистина координацията да се качи на съвсем ново ниво. И това е по същия начин. Паднала е градушка много рано, неочаквано рано. Това е сигнал, че от другата година трябва да изтеглим сезона по-рано и съответно да обезпечим защитата с колко се пада? 15 дни по-рано, отколкото е стандартният срок. Но пак казвам, обикновено на този род събития се реагира, защото ние имаме събития, метеоролозите го анализират, казват трябва да направим това и ние създаваме инфраструктурата наистина да следващата година това да не се случва. Възможно е той другата година да стартира по-рано сезона? Със сигурност имаме ли сигнал от времето, че трябва да го направим по-рано, ще го направим по-рано.